Казвам се Георги Господинов. Занимаваме с билките от 1971 година. В 1992 година създадаме фирмата Аграмония. И почнем да изкупуваме билки, да сушим билки, да ги заготвяме и почнем да ги изнасяме основно за немската фирма Мартин Бауер, най-голямата фирма в Европа. Това си основната дейност на фирмата е износ за Германия. Но същевременно направим и тази фирма билковита, която вече задоволява и заготвяме билки за вътрешния пазар. Зареждаме около 150-200 аптеки, дрогерии, онлайн магазини. Във фирмата билковита участват двамата сина и внуците. Предлагаме билкови смеси, повече от 100 вида. Всички рецепти съм ги направил от моите знания, от опита и от книгите, които сме прочели по фармакология. Освен големия износ, който изнасяме за Германия, работим с десятки български фирми, които купуват билки от нас. Даже има 2 фирми, които купуват билки, изнасят билките за Германия. Ние им ги заготвяме, нарязани, обезпрашени. Те само ги взимат и ги пакетират и ги изнасят за Германия. Работим също, мога да кажа, с Софарма. На Софарма даваме 10 тона, примерно, бабини зъби на годишно. Даваме им една билка златен дъжд, жълта акация, от която се правят хапчета табекс, да не пушат цигари. То стана, отначало беше един вид като хоби, после стана и професия вече. Прави ми така удоволствие да виждам резултатите от нашите билки, които ги даваме на пациентите. Билките, които даваме за хипертрофия на простатата жлеза, увеличена простатата жлеза, те са около 7 вида билки. Много добри резултати постигнахме. Имам пациенти, които ставали нощно време да уринират по 5-6 пъти, а сега само по един път стават и са много доволни. Но сега нямаме никакви рекламации. После имаме и билки за висококръвно налягане, имаме билки за камък и пясък на бъбриците. Тези билки, които ги даваме за пясъци, за това и действат диуретични билки. Като тук има една билка, мечо грозди, те много хора я знаят тази билка, тя влиза в тази комбинация мечото грозди, обаче тази билка се бере горе в Балкана, в Родопите, а там pH-то на почвата е около 4 и фактически расте в кисела среда. За да има действие, слагаме по половин до една лъжица сода бикарбонат, да направим средата алкална, за да действа добре, да лекува пясъците на бъбриците. Имаме за черния дроб. Много добре действия при стиатоза, омазнен черен дроб, при фиброза, при цероза. Имаме билки за мъжка полова мощ, за мъжете. Имаме комбинация от билки мента, маточина, валериана, лавандула, хмел за безсъние. Който пие повече бира, повече им се спи заради хмела. Освен към тази комбинация за безсъние, слагаме и още една билка, страшничи против страховата невроза. Помага много за страховата невроза. По принцип, билките, тук има няколко тънкости. В цветовете, обикновено цветовете и листата не трябва да се варят. Значи, трябва да се прави настойка. Може с студена вода, няколко часа там, 8 часа, накипва се цяла вечер, студента се прецеждат, малко мед да не горчат билките и се пият. Това са за цветовете. Примерно нивена, шипката, люспата. Шипка люспа съдържа от 500 до 1500 мг аскорбинова киселина, витамин С. Няма друг плод или друга билка в България, който съдържа много витамин С, освен шипката. Дневната доза на човек е долу-горе около 70 мг аскорбинова киселина. Цяла зима им препоръчваме да пият шипка. Шипка, 2 стопени лъжици през цялата зима, и за децата да дават, и за възрастните хора. Има 2 вида билки, които имат регенериращ ефект на клетките. Това е нивена. Едната билка е нивен, другата е черен оман. За различи се казва още. За здравя, чупени кости и т.н. Те са 2 основни вида билки, които възстановяват новите клетки в организма. Първо ги сушим обикновено през лятото на оранжерии, на сянка, пък и на слънце може. Другите е в сушилна, след това и се мелят. Билките след това се обезпрашават да нямат прах
Трябва да са чисти, да нямат прах, да нямат примеси, чужди тела да нямат вътре и така. Искам да кажа за една билка, която има най-добър ефект за кашлица. Тази билка се казва салеп. Салепа съдържа 50% сапонини. Значи сапонините втечняват, като се пие от билката, втечняват храчките и при кашлица лесно се изхвърлят. Другата билка, която има сапонини, това е медицинската ружа, алтеята. Другата е игликата, примулата. Другата е бъза, дървесния бъз. После мащерката. Всичките тези билки, като ги комбинираме, примерно игликата има 25% сапонини, другата по-малко, по 5%, като ги комбинираме, долу-горе постигаме около 50% сапонини и хората, когато ги пият, много добре им действат, течняват рачките и много лесно ги изхвърлят. Имаме и вече нови рецепти за детоксикация на организма, за имунната система, да се увеличат имунитета, с вносни билки, с билки златен корен, родиола розея, с женшен. При мигрената имаме билка, която билка има анестезиращ ефект, обезболяващ ефект. Тази билка се казва повет. Корените на повета е единствената билка, която може да лекува мигрената. Поне 3 месеца да пият билките с почивка и после пак могат да се повторят. Например, за черния дроб, ние като им даваме примерно билките, като пият 3 месеца и гледаме асат, алат, гегитето, алкална фосфата, да гледаме резултата от лечението. Гледаме също при простатата тумор-маркерите. Да пожелая на хората да са здрави, да ни боледуват, ако имат, освен традиционната медицина, да се обърнат и към билките, към билколечението.